Майнкрафт. Един много добър сервер. Оцеляване. Да. И тук съм само аз, Влад. Но защо ти не влизаш още? Ама. Ще ходя и убия за кожа. Не, на енчантинга ли? Да. Супер. Познай колко кожа имам. Колко? Чакай да отида да видя. Един стак. Чакай. Да е кожа. И об 2 стака с Rotten Flash. Rotten Flash и 9 май беше. Не. 24 кожи и 6 патато си. Язве, броня за мене. Колко пажи да лад? Пак. Джойнах ли? Не. Как не бе? Е така бе. Аз съм джойнал. Да, Джойна. Лаудинг сервер. Мразя го това. Building train. Train. Стига бе. Дом. Стига бе. Пускаш ли? Имам. Окей. О, супер. Ще ми даде пак кожа. Да си чант на една броня на брейки. Добре. Пати педераската крава. Бате, ела ти да ми... Кой левел си бе? Абе, на накованията не ми да. Слагам ги нещата, не ми да си... Енчант да ти ли са? Не. Гоним броневате. Къде си? Идвам. Сега ще се телепорта. Чекай, че и лъка ми го нема. Верно, че ми е долу. Ето го, скъпия лъкец. И меч, една кирка. Удриш, бе. Не съм бе, телепортах се при тебе. Къде е меч? Какъв меч, бе? Ти какво искаше? Да, броя. Наковалнята ми е. Аз не я виждам, бе. Да, при мене. Аре. Unbreaking. Айде. Колко време е клипче? 3 минути. Какво си идва О, да дам? Дай ми. Добре ли съм? Зарежда ми 3 от бронята и половина. What the fuck? Да, колкото айроновата. А на тебе колко твоята ти зарежда? 4 от 5-то половинка. Я пък! 4 от 5-то половинка. Разбрах. Я ме челани. Какво да цепни ме веднъж? Какво да те цепна, бе? Чакай. С Fire Respect. Да. Ти моли ще умреш. Добре, що ме иска да умреш? Тъпо. Стив 357. Стив. Не дей. Не дей ме тупкай. Не ме тупкай. Добре, бе. Събрата ще си довърша бронята от кожа. Колко кожи имаме? Некой ме... Ой! 24.
Федерация да и малко е. Кожа. Да. Чакай. Ти си имаш шлем. Да се. Еми напри си айрън. Аре не крещи, защото снимам. Къде точка пана? Що ме биеш, бе? Давай, горя. Не. Добре, тихо. За какво иска ви тази цялата кожа, бе, мамка му? Ти имаш 2 бука на Sharpness, а не един имаш на Efficiency. И един на Sharpness. 2 имаш Sharpness и едно Efficiency. Фак, 3, 4, 5. Елати. Аре да лагаме разпиме, бе. Чакай, бе. Ай, къде ще ти лягам, бе? Това е па. Дай. Айде, не можем да разпиме. Що? Аре лагай, бе. Чакай, бе. Какво правиш сега? Какво ще енчантваш? Меч. На какво? Sharpness. Имаш си един. Не, нямам. О, Power. Power Look за какво е? Яла ти да ми го Power enchantнеш. Look за какво е? На стълбите. Power Look за какво е? Де я знам? Енчантваш ли? За сила. Я хой долу. Колко време стана клипа? Sharpness Power 2. Добре, бате, хой Тихо, долу бе! да енчантнеш Не крещи, какво искаш? меча. Долу на долния етаж, а книгата е до лавата. Баце е тук, внимай да не се метнеш. Меча е на стълбите. Аре, само на какво? Добре, тихо. Другия... Стъкло ли ти щупи, бе? То са ли го напри? Кое? Меча. Да? Кой ти каза да Ти имаш още една книга на Sharpness. Ма смяна е, ти енчантваш, умираш. Аре, лагай да спиш, бе. Брат, да не ми Легна. горнеш краката. Аре, тихо, бе. Сега къде отиваме? Не знам. На мен лъка си ми е тук. Аз имам още един умен. Браво, не. О, шита. Я гледай като удара крава с афиша да си токирка, да видиш какво ще стане. Още веднъж. Не, май. Така трябва да си. Имаш още една efficiency. Знам. Хой да си я направиш efficiency 2 на ковалнята. Тихо, не искам. По-бързо ще. Добре, не искам. Не искам. Крипър, what the fuck? На какво мога ми се енчантне лъчета? Абе, няма... Power и Unbreaking. Дават ли ти стихове? Дава ли ти се един левел? За какво, бе? Не, нищо. Казвай! Щях да така лък на Unbreaking. Защото се сетих, че не ми трябва. Кое не ти трябва? Лъп на... Ау, Виледжър! къде е? Зомби ли е? Зомби Не. ли е? Да го разкуба с меча си. Той е чисто меч. Аре, тихо, бе. Колко време стана клипа бати. да привършвам? 9 минути. Добре, имаш 6 минути. Хора, ако знаете как да... Ако знаете как да създавате лицензи за
Снимане повече. Какви лицензи, бе, на нас? Лиценз ни трябва, бе. Тихо не крещи, защото снимам. Ще им проглушиш ушите. Затова няма да ти гледат клиповете. Защото викаш не крещи. Ти трябва да крещиш ли? Не, аз не креща. Има разлика. Крещене. Колко животни зарей. Не бяха са. Скелет във водата. Сега куцам отгоре с 4 стрели. Не всичките да изхъбиш, ма е подко. Чакай. Аз сега ще го запутам. Ти ли го стреляш, бе, кривак? Колко си крив. Чакай малко, бе, кривак. Една стрела ми остана. Кой да изстрелим? Ай, по мене си. По скелета, бе, тъп. Кажи ми къде? По водата, тъп. Отивам Къде ми е енчантнати лък, ето? И шита. Само да взема стрелички. Къде е, бе? По водата. Не, бе, не дей, бе, ще се убиеш сам. Къде то, бе? Убих го. Кокошка, С един удар го убих. Взимах си, брат. Бих ти помогнал, ама няма с какво. Хайде, лети на свобода. Хайде. Брат, я от къщата ми донеси седлото. Горе в честа с ръби. Чакай, бе, чакай малко. Ох, трябва да ми допаднеш. Тихо, Защото че съм... паднах в лавата, помощ! Не мога! Не, Тихо, бе! Аре, тихо, бе! Много ме боли. Диамантената кирка. Ето ги. Взех си ги. Само най-важните неща. Най-важните. Да, най-важните. Заради твоето скъпо седло. Не заради мен, аз съм Нищо, готов. тихо. Няма смисъл. Ето, готово. Бе, я да духа тази лава. За какво съм я служил и аз па тук? Седлито, взели го? Не още. Тъкно и си прочистих това. Колко много пържоли имах. Сега ще го дам, бе. Брато съм. Майка ти то Не той, бе, педерасия. черния. Да, той е пред мене. Не, бе, кафевия. Аз черен. Къде? Дай ми седлото. То ли? То брод ми е ли? Просто ми дай седлото. Брат, съм ще беше коня. Брат, не барай. Ди, Каза, хареса ме, дай си ми. Ди, курво. Дай ми седлото. Бързо. Че го опитоми, хайде. Опен. Какво ми удреш коня, бе? Абе, я ви хубаво, бе. Аз и аз да моя. Защо не искаш, бе? Защото първо трябва да... Леле мога колко е бърз. Защото първо трябва да му се качиш отгоре. И да му скочиш с конски на дърво. И да му се появят сърца, бе. Не му се появяват. Да, защото малко трябва да посеиш. Много бързо. Той ме сваля. Сваляте, защото си го удрял. Мога трябва да яде. И хора, така ще приключваме с клипа. И Ако сте харесали нашето видео, абонирайте се за нашия канал. и ще използваме фейскам за
И добре, хайде, чао. Бай-бай.